Честваме 113 години от независимостта на България. Център на тържествата за Деня на независимостта отново, макар и в епидемична обстановка, е старата столица Велико Търново. Тук през далечната 1908 година княз Фердинанд прочита за пръв път манифеста, с който е обявена независимостта. Тогава започваше поредната предизборна кампания и бъдещия президент Петър Стоянов се съгласи да оглави, така се каже, идеята по-късно на политическо ниво, така че това беше една от първите възможности за търсене на реабилитация на този празник, който несправедливо или незаслужено. По-точно беше така изкаран от празничната система на българската държавност и така или иначе първоначално с много скърцени зъби, с много несъгласие, мисля, че вече той е част от нашия национален празничен календар. За пръв път е създадена организация за тържествено честване на 22 септември през 2000-та година. Запазени били всички елементи на празника от преди век. Първият опит за тържество от обществените организации и структури се озова кметството и бъдещия кмет, по-точно Рашев, и негово превъзходителство Владиката, заедно с още няколко така общественика и хора, които са изкушени от историята. Преди 113 години пред стотици търновци в двора на църквата Свети 40 мъченици Фердинанд тържествено прочита за пръв път най-важният държавнически документ, манифеста, с който обявява България за свободна и независима държава. Да живее свободна и независима България! Да живее българският народ! На 22 септември 1908 година цар Фердинанд обявява България за независима. И тя се подрежда сред европейските независими държави. Това е края на един процес. Процесът, който започва някъде 10-15 години преди освобождението с националната революция, с възстановяването на българската държавност и накрая с завършването на пълнолетието, така се каже, на държавата, разбира се, не в годишния смисъл на думите, а в превръщането на България в обект на световната политика. След повече от век историци и граждани продължават да размишляват дали България е еманципирана от световните сили държава и може ли да води независима политика. Много хора смятат, че големите успехи в българската държавност са били вот на някакъв общ стремеж или на някаква договорност. Нищо подобно. Дойде ли се до време, когато всички пеят дитарами подаден случка или дадено събитие, повярвайте ми, кризата е почти сигурна. Обикновено ви спадаме в национална криза, когато сме под общ знаменател и още оформи. Най-напред след освобождението. От кого зависихме? От братята руси и не беше лошо. След това, а преди тях и от германци, аз съм 35-та година, първи, които дойдоха и диктуваха какво да правим, беше Германия. Те имаха тук бази. След това се обяви войната, почнаха така. След това при социализма нямам оплакване. Тогава наистина имахме държава. И от американците зависим, и от германците зависим. Ние сами никога не сме си решавали съдбините на държавата. В края на 90-те години на миналия век, благодарение на група великотърновски общественици, 22 септември влиза в официалния празничен календар на страната ни, а Велико Търново всяка година е център на националните чествания по повод обявяването на България за независима държава.